Какво става, хора? Аз съм Калян Михайлов и днес снимам видео, в което ще правя трикове. Не е толкова грамаден парк, трамплин парк. Качвал съм видео, качих преди 2-3 седмици. Но сега ще го снимам аз сам. Ето, качваме се на тази кула и ще направя предно салто от тука. Хора, скочихме и сега запътваме към някъде другаде. Хора, в момента съм на ето батут и отново ще направя салто. Хора, мега яко е. Вече наистина на друго място отиваме. Хора, в момента ще ви покажа малко скок на ето тези батути тук. Ето, тръгваме. Ама се запътваме натам. Ето сега ще скоча ето на това, надявам се да успея и тук съм качил видео. Успяхме. Не го направих точно моето, но нищо. Ще го направя отново. Хора, не ми се получи, понеже направих много лек отскок. В момента съм говоря толкова женски. Много съм се уморил. И това не беше много добре. А сега ще ви покажа един друг много як батут. Вижте, ето той. Тук отскачаш мега високо. Гледайте какво става. Хора, мега яко е. И мисля, че това е цялото видео. Ви хареса. Не забравяйте да се абонирате за моя свеж канал. И да лайкнете, ако ви хеви това видео, толкова съм уморен. Ще паднете с мен. Чао!